Какво означава, ако в рода се раждат само момичета? Ако в рода се раждат само момичета, това със сигурност означава, че рода спира своето развитие, само че за разлика от възможността да няма потомци, когато спирането е травматично, той се прелива енергийно в други родове и започва да съществува през други родове. Не изчезва, не се заличава се като род, но не изчезва. Сега, каква е причината да се раждат само момичета, така не мога да кажа. Може да има травми назад, а може самия род да е изчерпал своя жизнен цикъл, защото всеки род, както и всеки човек, си има свой цикъл на живот. Той се ражда, има години, в които има своя разцвет и съответно той в един момент изчезва от лицето на земята. Като има два начина да изчезне. Или насилствено да се прекрати, когато спират да се появяват потомци, или той да изчезне през преливане в други родове, когато се раждат само момичета.